Мирослав Дачев, от София съм, от България. Здравейте, Македония! Ние сме от тези българи, които много ви обичат и които искат искрено да бъдете приети максимално бързо в Европа, в Европейския съюз и да бъдем заедно и общо, защото имаме общи интереси да защитаваме в този съюз. Така че, разбира се, в групата има най-различни представители от различни партии. Лично съм симпатизант на партията, която най-много милее за македонската кауза. Това е Демократична България, която иска всички македонски граждани да имат свобода и да имат възможност да избират как могат да се наричат македонци, българи, сърби, както желаят, но всички да имат еднакви възможности за своето развитие като граждани на Република Северна Македония. Що се случваше? За съжаление, считам, че за поклонението пред Гоце Делчев, където отиваме, ние сме една група от симпатизанти именно на партията Демократична България. Това е едно обединение в България. Искаме да отидеме на поклонение, считаме, че Гоце Делчев, ние имаме обща история, Гоце Делчев е българин, това е нашето мнение, разбира се, има исторически спорове и вече всеки, който в някакъв момент може, например, да е дошъл от Македония, в Америка казва, че е американец, така че има развитие и темата по националността и национализма вече е една друга историческа тема, но ние отиваме една група симпатизанти на поклонение на Гоце Делчев и сме изненадани, че все пак 2-3 часа бяхме задържани на границата, даже повече, ние сме тук от 8,5 часа и без да се обясни, имаше едно все пак мнение, че е технически проблем, но ни задържаха и така малко се изнерви ситуацията и считаме, че това може да бъде по-добре подготвено или като се знае да няма такива спънки. Дали оправдувате состојбата што се случи на меѓуграничниот простор? Имаше и навреди кон полициските службеници. Мисля, че можеше крайна сметка това да стане по-добре, защото все пак като се знае, че ние искаме заедно да бъдем, все пак България по принцип желае Македония да бъде в Европейската общност, такива проблеми създават услуги на партии в България, които са лоши партии, които са антимакедонски, антибългарски партии. Има една партия Възраждане, тя фактически води антибългарска политика, тя провежда руска политика, провежда политика на путинска Русия, която търси конфликт между България и Македония. Ние искаме, напротив, да няма конфликти и заедно да решаваме проблемите. Считам, че и в Македония има русофилски или проруски лобита, които също така търсят конфликт. Съжалявам, че давам мнение или коментар. Считам, че ВМРО е една от тези ваши партии, които наистина търси повече съпротива, отколкото съвместно да работим за общо европейско бъдеще. Значи, казвам се Боян Донев, идвам, живея в София. Това е втория ми път, в който посещавам Република Северна Македония. Първия път беше сега честването на Мара Бунева, което беше наскоро. Сега втория път дойдохме заедно с група приятели и моята приятелка от София, просто да поднесеме цветя на гроба на Гоце Делчев, който знаете, все пак е български революционер. Дали планирате да имате поворки додека одите напред? Отиваме към Скопие, просто искаме да оставим цветя на гроба и да се приберем обратно в края на деня. Затова бяхме тръгнали в 7 часа сутринта от София. В момента е 2 часа след обяд. 7 часа. Значи, даже преди малко колегите тук полицаи взеха ми личната карта и доколкото знам, всички хора, които са идвали тук да почетат паметта на Мара Бунева, сега няма да ни пуснат да влеземе да почетем паметта на Гоце Делчев. Защо? Дали планирате да имате поворки додека одите натаму, кога пристигнете в Скопје? Поворки? Како минатиот пат за Мара Бунева? Не. Планираме единствено да оставим цветя на гроба на Гоце Делчев.
в саркофага. Това, що толкова дълго време чекахте на границата? Значи първо обяснението беше, че не работи митническата система, което както всички знаете е пълен абсурд, защото от едната посока на границата коли минават към България, в другата посока към Македония коли не минават. Защо? Това беше пълен абсурд. Полицаите ни блокираха на границата, след като чакахме 6 часа, тръгнаха да пускат някои коли, но тъй като аз съм и с други мои приятели, тези, които бяха заедно с мен на Мара Бунева, всичките са върнати обратно, а тези, които не са били, както са другите ми приятели в тази кола, няма проблем да влязат. Значи очевидно тези, които са били при Мара Бунева, са влезнали в някакъв вид черен списък, забранителен списък, въпреки че никой от нас не е нарушил никакъв закон. Нито е направил нещо лошо. Защо? Какъв е проблема ние сега да отидем и да се поклоним пред паметта на човек, който си е дал живота за свободата на Македония? Нещо лошо ли ще направим ние? Не, напротив, това е нещо хубаво. Не, това е признак на нещо, което е общо между нас и македонския народ. А дали знаете защо, како што велите, тие кои беа прошлиот пат на чествувањето на Мара Бунева, сега се наоѓаат на црна листа, знаете защо? Нямам представа, няма никаква логична причина. Единствената логична причина е поредна, за мен, понеже за първи път, честно си признавам, аз ставам обект на целенасочена и умишлена репресия. Това е единственото ми логично обяснение. Защото аз не съм престъпник, не съм закононарушител, не искам да направя нищо лошо, нито съм тръгнал някой да убивам, нито съм тръгнал нещо да агитирам или да пропагандирам и така нататък. Лошо ли е това, което искам да направя, да сложа цвете? Мисля, че не е. Вие как бихте се почувствали на мое място? Не е добре, нали? И аз така. Защо е нужно? Кой печели от това? Това в интерес на Македония ли е? Би ли помогнало за интеграцията на Македония в Европската уния? Мисля, че не. По този начин Македония се тика обратно в прегръдката на Сърбия. Това е истината. Меѓутоа, минатиот пат беа навредени македонците, македонскиот народ во центарот на Скопје за чествувањето на Мара Бунева. Дали е тоа правилен начин на чествување? Аз много бих се радвал тези чествания да бъдат общи между нас, защото ние реално сме братя. И не мога да си обясня това изкуствено разделение, което се опитват власти, защото за мен това е целенасочен опит на властите в Скопие да насаждат разделение и омраза между българи и македонци. Защото ние по принцип сме братя, ние сме една кръв. Не е окей и не трябва да се насажда разделение между нас. Ние винаги сме били едно цяло. Защо? Защо?